малко интернета да оправим. През това време ще разкажа малко за 3D принтирането, за да не ви е скучно. Аз съм софтуерен инженер и преди 4-5 години си купих първия 3D принтер от AliExpress. Този принтер дойде без никаква документация и ми отне около 2 седмици да го сгуба и още една седмица да го подкарам, защото нямаше толкова много хора, които да ми обяснат как се прави. Обаче се оказа, че то не е толкова сложно и всеки може да 3D принтира, стига да има кой да му покаже първите стъпки. И днес ще си говорим какво може да се прави с 3D принтер. Само трябва да си сваля презентацията. Добре, презентацията идва. Ще е на PDF, но предполагам, че няма да е проблем. Сваляме я. Но тук е много бърза мрежата, бро. Това е как да го зумнем, само ми покажи. Това ми покажи, само да го зумнем. Зумно тук ли? Да. Трябва ми лесен начин да... А ти свали ли я? Така както ви разказах, първият ми принтер си го купих преди 3 години от AliExpress и нямаше абсолютно никаква документация за сглобяването. Почнахме да го сглобяваме. Той естествено не тръгва на от първия път. И се наложи да намеря приятел, който ми обясни как се 3D принтира. И след като разбрах как се 3D принтира, почнах да водя курсове по 3D принтиране. Правили сме курсове по 3D принтиране в Софтуни, в Хак кафе, в Пловдив. Сега си имам собствена академия, къде правим курсове по 3D принтиране. На много от вас вече съм раздал даже и брошурки. И това, което най-много ме питат хората, добре, какво мога да правя с този 3D принтер, като си го купа? И сега ще се опитам да ви отговоря първо на този въпрос и после да ви разкажа вкратце как се 3D принтира. Какво можем да правим с 3D принтер? Можем да правим части за самолет. Това, което виждате в момента, е на Airbus или на Boeing смесител за гориво, който е направен с 3D принтер и тази част съществува в серийно производство вече. Защо е направена с 3D принтер? Ами по проста причина, че тази част има много сложна форма и нейното отливане в кълъп е почти невъзможно. Също така в индустрията за самолетостроенето вече са 3D принтират лопатки за реактивни двигатели. С процес, който след малко ще ви разкажа за него. Лопатките за реактивните двигатели трябва да работят при температура 800 градус. Като много е важно, значи самия реактивен двигател, температурата е 800 градуса, и е много важно тази лопатка да работи надежно. С много малки допуски и
отклонение. Затова тази лопатка трябва да се охлади и да се смъкне температурата и при 400, до 400 градуса по Целзий, иначе ще се разтопи метала и ще имаме проблем. Еми, с помощта на 3D принтираните технологии, лопатките за реактивни двигатели се правят с такъв иновативен дизайн на охлаждането. Вътре се проектират специални канали, така че температурата от 800 градуса да може да бъде смъкната до 400 градуса. И Rolls-Royce вече ползва такива лопатки от метални сплави. Друго, което може да направите с 3D принтер, са 3D принтирани обувки. Това, което виждате, са първите 3D принтирани обувки на Adidas, като те бяха направени за Олимпиадата в Барселона. Това, което е 3D принтирано в тези обувки, е основата, която виждате тук, че има много интересна решетка за абсорбиране на вибрациите, както и петата на обувката. Върху 3D принтираната обувка е залепен с помощта на роботи, парче е плат и е оформено всичко останало. Идеята на 3D принтираните обувки е, че вие, ако сте атлет, по принцип единия ви крак е по-голям от другия крак и който крак ви е водещия крак, с него по-бързо става, с него нали, трябва малко по-голям размер. Така че универсалните размери не са за оптимални постижения в спорта, стандартните размери не са решение. Затова крака на атлета са 3D сканира, прави му са 3D модел, след което обувката се 3D принтира и се прави индивидуална за съответния атлет. Също така, освен Adidas и Nike имат идея да правят 3D принтирани обувки за масово производство, които може би ще излязат на пазара в следващите няколко години, като цената на едни такива маратонки ще е около $400. Всъщност тя няма да е много скъпа, защото почти няма работен процес, свързан с човешки труд, за да се реализира този модел. Друго, което се оказа, че е много интересно, това е първият 3D принтер, който е бил сглобен и работил на Международната космическа станция. Той, разбира се, отишъл в разпакетиран вид, защото да качиш 1 кг товар в космос е изключително скъпо, освен това мястото е ограничено. Те са го сглобили в космоса и са принтирали в условията на безтегловност. Дълго време се е смятало, че в безтегловност ще има проблеми с 3D принтиращи технологии, обаче се оказало, че не е така. Без проблем може да се принтират неща в безтегловност. Компанията се казва Made in Space. От тази компания е американска същество. Може да си купите оригиналните части и си сглобите този 3D принтер в къщи, да имате нещо, което е летяло в космос. Идеята е да се сложи 3D принтер в Международната космическа станция, за да не се мъкнат всички необходими инструменти, кутии, капаци, каквото уплътнители, каквото може да потрябва за ремонтиране на апаратурата. Ами за в бъдеще всичко да се прави с 3D принтер със съответните материали. Други иновации, която съществува, може да си правите 3D принтирана пица. Защо може да си правите 3D принтирана пица? Защото принтерите по принцип имат подгряваща подложка, така наречения heatbed, който може да се загрява до 120-130 градуса. Като той се загрява до тази температура, за да може първоначалния слой, който принтирате, да залепне към принтиращата повърхност и модела да остане неподвижен по време на процеса на принтиране. И ни група иноватори са измислили 3D принтер, който пуска първо тестото под формата на пица, то се изпича на 130 градуса, след това пуска кетчупа и разтопено сирене и в рамките на 10 минути получавате 3D принтирана пица. По-интересно от също приложение на 3D принтерите е, че може да правите 3D принтирани сладки. Тези сладки са ядливи, правят със специален разтвор на захар и белтък, като след това са оцветени със съответните безвредни бои за хранителната индустрия, като тези 3D принтирани сладки. Времето да отпечаташ такава сладка с нестандартна форма е около няколко минути. Искате принтер за 3D сладки? 3D Systems, една от най-големите компании за производство на 3D принтери, го предлага. Другото, което нещо да, трябва да ви кажа, че има и 3D принтери за шоколад. Даже в България има 3D принтери за шоколад. Мен даже от една сладкарска агенция ми се обадиха, питаха, може ли един 3D принтер за шоколад да ни внесете в България? Като чуха цената, малко се отказаха, но има 3D принтери за шоколад, които работят с шоколад. Шоколадът трябва да се загрее на 32 градуса, да се прецеди през фина цетка и след това с помощта на финна дюза да се депозира слой по слой върху 3D модела и може да си правите зайчета, батмани, миньони, честит рожден ден, мило и всякакви други неща, които ви дойдат на ум.
Може да си направите и високоговорител за вашия телефон, вместо да давате 25-30 долара за спикър към вашия телефон, може да си го 3D принтирате. Това е реален модел, който може да се свали безплатно от интернет за модел HTC, има и за други модели. И това да си го направите ще ви струва около 2 лева материал. След което им правите парти. Как изгледат 3D принтерите? Изгледат по най-различен начин. Това тук, който виждате в средата, е първият 3D принтер на компанията Ultimaker. Той, както виждате, изглежда много дървен, нарочно е направен така, защото идеята в началото концептуално е била 3D принтера да бъде екологично чист и с разградими материали, които могат да се рециклират. Съвременните принтери на Ultimaker, това е Ultimaker първа генерация, са вече в такъв фенси корпус с метални страни, с осветление и други допълнителни джаджи. Този принтер е първата генерация, който също може да си го направите сами, ако знаете какво правите. Това е първият китайски принтер, който аз иззех и който нямаше инструкция за сглобяване. Той беше принтер, който се прави от метални компоненти и акрил на пластмаса. Добре, обаче китайците бяха забрали да ми кажат, че акрилната пластмаса е облепена с хартия от двете страни. Трябва първо да се обели преди да го сглобиш, нали? Сглоби го, цели изглеждаше кафяв като Ultramaker 1. Много грозно решение. После един приятел ми каза, ами ти трябва да обелиш тая хартия. Тая хартия няма обелване. Значи ако си купувате такъв 3D принтер, първо си пуснете една седмица нокти, за да може да обелите хартията, която е залепена върху акрилната пластмаса, за да го сглобите. Този е Prusa i3, реплика на оригиналния Prusa принтер. Чехите имат една компания, тя се казва Original Prusa, понеже китайци са направили реплика на него и вече те трябва да се казват Original, защото ги бъркат хората. Този принтер работи с помощта на стъпкови електродвигатели и Arduino модул. Използва се Arduino модул, който е Arduino 2560 и целият софтуер в този принтер е open source, което е много готино, защото може да си го свалите от интернет, да си го модифицирате, да подобрите процеса на принтиране и да си го качите на вашето Arduino. Който се интересува от open source фирмуера, той се казва Marlin или RepRap, мога да го намерите в GitHub и да видите за какво става дума. Много хубаво документиране, има хиляди настройки, които може да експериментирате. И ако станете фен на 3D принтирането, горещо ви съветвам да контрибютнете с нещо към този open source проект, защото реално цялата индустрия за 3D принтиране съществува в момента и може да си купите 3D принтер, който струва много по-малко от вашия лаптоп, именно заради open source фирмуера, който се използва от почти всички китайски производители с малки модификации. Пример ви давам, ако искате да купите датски фирмуер с Closed, с proprietary software, цената на същия модул за управление става 200 до 500 долара. Нали? А това в рамките на 100 долара може да си направите 3D принтер сами. Помощта на стъпкови мотори, малко механика и едно Arduino. Другия принтер е такъв, който е, вече аз не знам каква марка беше, но общо взето така изгледат принтерите, които работят по FDM технологията. Малко ще ви разкажем за процесите за 3D принтиране. Колко минути имаме? Добре, имаме време. Добре, защото аз имам много да ви говоря, може и 2 часа да отнемам. Оригиналната лекция е около 4 часа. Така че имаме време. Добре, процесите са няколко най-разпространени. Първи е FDM. Fused Deposition Modeling, който процес е на базата на нормалните принтери, с които се принтира хартия, мастилено-струйните. Слой по слой, където трябва да има 3D модел, се принтира разтопен материал, който след това се стяга, слепва с предишния слой и така се изгражда 3D модела. Selective Laser Sintering или SLS. Така, добре ли? Добре, извинявам се. SLS технологията, я да видим дали работи това нещо. SLS технологията е технология, която се използва за индустриално производство. Тя е метално, тя се използва за метално принтиране. Реално има различни модели сплави, които са от стомана и други материали, които се разтопят с помощта на лазер и се правят метални обекти. SLS стереолитография технологията също е много разпространена. Тя използва специална смола, която се втвърдява под влияние на ултравиолетовата светлина. Material Jetting също е технология, но тя не е толкова популярна в момента, поне доколкото аз знам.
Сега малко стъпка по стъпка ще ви стане ясно в повече детали как работят тези технологии. При FDM-а имаме гореща глава, която се нарича екструдър, номер 1, която се загрява до температура между 190 и 300 градуса, в зависимост от материала. Тази глава или дюза е с много малък диаметър, 0,3, 0,4, 0,5 мм, през която под налягане материала, с който се използва 3D принтиране, се разтопява и се полага слой по слой. Имаме също така подгряваща основа. Повечето материали изискват основата да се подгрее на температура между 50 и 100 градуса, в зависимост от материала. Като за подгряването служи за това първия слой да залепне към основата и модела да стане неподвижен. В зависимост от различните технологии, екструдъра може да се движи по координатите X или Y, а подложката се движи само вертикално по Z-оста, или пък се прави обратното, подложката се движи хоризонтално по Y направлението, а екструдъра се движи вертикално и по Х направлението, в зависимост от механиката. По принцип, така както е показано, не се движи екструдъра, той всеки слой са, програмата го прави така, че да се движи в различни направления, да са нишките, за да се получи по-добро слепване на материала. Когато работи с 3D принтер, много е важно да внимавате да не пипнете горещия hot-end или нагреваемата основа, защото при температура от 100 градуса стават доста сериозни изгаряния и плюски. Много важно при тази технология са климатичните фактори в помещението, в което принтирате. Когато принтирате, не трябва да има течение. Не трябва да си слагате принтера под климатик, защото климатика влошава качеството на принтиране. Реално най-големият проблем в тази технология, за да се принтира бързо, е самия материал и неговата степен на кристализация, защото трябва, ако механиката не е проблем да се движи много бързо, но материала му трябва време да стегне и да стане твърд, оттечен в твърд. И това време нарича степен на кристализация. В момента дори в България има разработки да се измислят нови и достъпни материали, които да позволяват по-бърза скорост на принтиране. В момента средната скорост на принтиране е между 70 и 150 мм в секунда, което е доста малко, което значи, че ако правите един голям 3D модел, това може да ви отнеме между 30, 40, 50 или повече часа да го завършите, в зависимост от настройките, които сте използвали за 3D принтирането. За малки модели, примерно бижута, фигурки и други неща, 1, 2, 3, 4 часа отнема процеса на принтиране. Механиката, както казахме, не е проблем. Проблема е колко бързо този материал може да се стегне. Също така, за да се стегне по-бързо, около горещата глава има едно вентилаторче, което обдухва материала с студена въздух, за да му позволи по-бързо стягане. Как работи това в повече детайли? По принцип, материала за 3D принтиране се казва филамент. Той се продава на ролки от по 1 кг или повече килограми, зависимо с колко голям е принтер. Като този материал е нишка. Тази нишка се прекарва през две запчатки, които я натискат надолу и създават налягане. Между горещата глава, която е в червено, и механиката на принтера има едно специално тунелче, което се казва термопреход. Той е термопреход, за да работи добре 3D принтера, трябва да е студен. Тук имаме 200 градуса температура на главата, но тук материала трябва да е студен, затова този термопреход се охлажда в повече случаи от допълнително вентилаторче, което да поддържа филамента разтопен само в най-долния му край. Когато трябва да се принтира нещо, с стъпково моторче се задвижват тези две ролки, натискат филамента надолу, той се разтапя много бързо, излиза през дюзата и се полага върху 3D модела. Когато принтера трябва да мине върху площ от 3D модела, където не трябва да принтира, тези две ролчици се завъртат в обратна посока, за да дърпат филамента нагоре. Това се казва ретракшън. Като по този начин позволяват на дюзата да не пуска филамент по време на пътуването си през празни пространства. Ако ретракшъна е изключен или не е добре настроен, когато принтирате някакъв 3D модел, примерно Айфеловата кула, ще ви се появат адски много паяжинки, които после трябва да ги чистите.
Затова в повечето случаи си заслужава човек да си поиграе с настройките на 3D принтера, за да получи оптимално качество на принтирането. То цяло, принтирането е емпиричен процес. Пробвате различни настройки на софтуера, пробвате различни температури на материала, различни скорости на принтиране, докато получите най-доброто качество на принтирането. Защото ви дори да сте си взели материал от една и съща компания, в този материал, за да се получи зелен, червен или някакъв друг цвят, са сложени примеси. Въпреки че тези примеси са много малко като количество, те оказват много голямо въздействие върху физическите свойства на материала. И затова дори от една и съща компания да сте взели две ролки различен цвят, те могат с различно качество да се принтират. Добрата новина е, че като попринтирате 1-2-3 месеца, почвате да научквате правилните настройки, с които да получите оптимално качество. При SLS технологията, между другото, тук имам награда от 1 милион долара, ако някой реши един проблем. При SLS технологията имаме два цилиндъра. В единия цилиндър седи материала и той се избутва нагоре, като материал е много финен прах от метални сплави. В другия цилиндър, който се движи надолу, се 3D принтира модела, като той потъва в пространството. Най-отгоре имаме лазер, който се позиционира върху местата, където трябва да се разтопи прахообразния метал, за да се получи твърд слой. Ето по този начин. Отгоре между двата отделения имаме една ролка, която депозира много тънък слой от металния прах след принтирането на всеки слой. Като този, дебелината на този слой може да е 0,1 или 0,05 мм, т.е. с много висока прецизност и много равномерно трябва следващия слой от материал да бъде депозиран тук в полето на цилиндъра, за да се получи равномерно изпичане от лазера. Именно, ако решите този проблем, как равномерно да се полага много тънък слой от материала, може да спечелите 1 милион долара награда, защото това е проблем, който все още не е решен технологично много добре. С SLS работят индустриалните принтери. Те са големи, колкото ето този подиум, и ни огромни машини са, в които почти не влиза човек, всичко е затворено и се случва зад капаци, защото лазера е с много голяма мощност, който работи. Хубавото на тази технология е, че после този прах, който ви е останал в това отделение, може да се преизползва за повторно принтиране. Просто го връщате в другото отделение и принтирате новия 3D модел. Тези принтери са от 100 000 долара нагоре, почти недостижими са, но в България има няколко големи компании, които притежават такива и се занимават с такова принтиране. SLA технологията се базира отново на лазер, само че този лазер е инфрачервен. И имаме една вана с смола, която се втвърдява под въздействие на инфрачервена светлина. Като там, където е попадна лазера, се втвърдява смолата и се генерира 3D модел. Тези принтери технологии са особено добри за изработка на бижута, защото предлагат много добра детайлност на 3D модела. След като си направите този модел, не може да го ползвате веднага. Трябва да го сложите в печка с инфрачервена светлина, която в продължение на няколко часа, половин час до 1-2 часа, да го втвърди допълнително. Тази печка го облъчва допълнително с инфрачервена светлина. Тази технология е много готина. Недостатък на технологията е, че първо, принтерите са много скъпи, няколко хиляди долара са. Второ, 1 литър от тази смола ви струва 450 долара, 450 лева и нагоре. И трето, тази смола е леко токсична. Нали? Не се препоръчва да я ползвате в помещения, в което има малки деца или спите. Плюс на тази технология е, че има смоли, които са безцветни, и има специални китове, в които с помощта на оцветители може да докарате какъвто си искате цвета на смолата. Което се получава доста ефектно и доста приятни цветове могат да се получат. Друг минус на тази технология е, че по принцип тези принтери са с много малък размер на принтиращата основа, примерно 10 на 10 на 5 см. Нали, не може да правите големи 3D модели с тях. Material jetting е последната технология, с която ще си поговорим. Тя използва два вида материали. Отново имаме инфрачервена лампа. Единият материал, червеничкия, е разтворим в вода или друг разтворител.
Синичкият материал е материал, с който правим 3D модела. Имаме две глави, които депозират от двата материала, като един материал, който се разтваря, се казва support material. Неговата идея е, въобще на тази технология, да направим много сложни 3D модели, които не бихме могли да ги отлеем или да ги направим по други начин. Примерно 3D модел на човешкото сърце за уроците по биология. Там има клапи, камери и други неща, които са трудни за изработка. С помощта на тази технология такъв 3D модел може да бъде изработен и принтиран. След като се е готов 3D модела, модела се слага в лиген с разтворител, вода или какъвто друг разтворител се ползва, след което support материала се разтваря и се оттича от изделието и остава само червения, остава само синия материал, който е реалният 3D модел. Тази технология не съм я виждал наживо, не знам доколко е разпространена, но важното е, че съществува. Материалите, ако трябва да говорим за материалите, трябва да кажем, че има адски много материали с най-различни приложения. Първото нещо, което трябва да знаете за вашия 3D принтер е с какъв размер на филамента работи. В индустриален мащаб има два размера на филаменти. 3 мм и 1,75 мм. Повечето принтери работят с нови принтери с 1,75 мм, който е по-тънкия филамент. Ultimaker принтерите и големите принтери, с които може да принтирате 3D кола също, работят с 3 мм размер на материал, защото за единица време повече материал се депозира върху модела и става по-бързо принтирането. Ако си вземете 1,75 мм филамент и го сложите на принтер с 3 мм, принтер за 3 мм филамент, нищо няма да направите, няма да ви се получи 3D модела. Обратното също не е възможно, защото пък 3 мм филамент няма да влезе във вашата глава на принтера, защото е по-тясна. Важно е да кажем, че материалите може да ги разделим на стандартни, гумирани и композитни, като стандартните, само за бързо ще разкажем за тях, няма да изборяваме всички материали, за да имаме повече време за по-интересни неща. Стандартните, най-разпространени е PLA материала, Polyactic Acid, който е материал направен от царевица и тапиок. Той е биополимер. Американците са го лицензирали. Само американците могат да произвеждат такъв полимер. Всичките филаменти, които се правят в света, първо се прекупува полимера от Америка, разтопява се, смесва с осветители, след това се правят ролките от филамент. Хубавото на този материал е, че е абсолютно безвреден за децата и за хората. Мирише на карамел или на прегорява царевица, когато работите с него. С него се работи при температура на екструдъра или на подгряващата глава от 180 до 220 градуса, а температура на подгряващата основа между 20 и 55, може и 70 градуса да плоти, но в повече случаи 50 градуса е достатъчна температура на подгряването. Този полимер, за да залепне към вашата подгряваща основа, по принцип се използва хартияно тиксо или синьо тиксо. Може да отидете в бриколаж или навсякъде, където има по-хубаво грапаво тиксо. Идеята на грапото тиксо е да има повече адхезия. И върху него се принтира с синьо тиксо. Също така може да се принтира и с гумени подложки или магнитни подложки, които магнитната подложка, хубавото е, че след това изваждате, много лесно отделяте изделието от материала, от модела. ABS материал е чиста пластмаса, той също е много разпространен, само че при него работата е на много по-високи температури. Подгрящата основа трябва да е на 100 градуса, а екструдъра 230-240 градуса. Върху него също може да се принтира върху хартия. Проблем на ABS е, че е токсичен. По принцип отделя вредни изпарения и ако страдате от астма или други проблеми, не трябва да принтирате в същата стая с него. Освен това, когато принтирате с ABS, има проблеми понякога, изделието се изкривява, много чувствителен на температурни разлики и ако има течение или нещо друго покрай принтера, може да ви предсака вашия 3D модел. По-интересното е, че може да привлечете и вашата половинка към процеса на 3D принтиране, защото много 3D материали използват лак за коса за залепване на 3D модела към основата. Взимате си една стъклена подложка, която трябва да е от термостъкло, за да не се
напука от температурата, хващате се с крокодилчета за вашия принтер, загрявате до 80-100 градуса примерно, пръскате с лак за коса и веднага пускате да принтира 3D принтера и изделието става много красиво. Отдолу става много гланцово и равно, след което само с една шпакличка много лесно се отделя. По принцип, ако ползвате хартия за 3D принтиране, някой път, ако хартията остава по 3D модел и е много трудно пълното и премахване, защото се накъсва, докато когато принтирате с лак за коса и върху стъклена основа, нямате такива проблеми. Други материали, които се ползват в индустрията, са чистия найлон и PETG. PETG материала се използва в бутилките за минерална вода. Много хора ме питат, може ли да принтираме безвредни 3D модели, които да са под хранителната промишленост. По принцип отговора е не. Много малко компании дават сертифицирани материали, които могат да ги използват в хранителната промишленост. Най-вече не, защото материала е проблем, колкото че отстителите в него могат да не са безвредни за здравето. Затова какво правите? Правите си 3D модел от PLA, след което си правите негатив от медицински силикон или нещо друго и в медицинския силикон изливате шоколад, бисквит или каквото друго искате да излезете, да си направите някакъв готин 3D модел, който да може да се яде. Имаме начи време, супер. Други по-интересни материали са флексибъл материалите, TPU, Soft PLA, TPE. Тези материали са гумирани. С тях може да правите гуми за вашите роботи, вириги. Много готини, гривни, обици и други бижут. Реално в интернет има милиони безплатни модели, аз след малко ще ви покажа къде си сваляте безплатни модели, които само сваляте, може да ги модифицирате ако искате, можете директно да ги принтирате, може да направите собствени модели да ги дадете на community-то for free по ваша преценка. С TPE и Soft PLA също се работи доста лесно, те използват синьотиксо за залепване. Тези материали са по-специализирани, струват може би два пъти по-скъп от стандартния PLA материал, но са много готини. Аз съм принтирал с тях, принтирах главата на Тръмп, която може да си я мачкаш. Много готино беше усещането. С TPU се получи много добре. Композитните материали, само набързо ще ви разкажа за тях. Имаме материали, които са метализирани, с метализиран ефект. Ако правите черепи, пепелници, надписи на някакви барове или други неща, може да ползвате стил PLA. Carbon Fiber PLA е PLA с карбонови нишки, т.е. се използва ако си правите дронове или някакви други устройства така за радиомоделизъм. Недостатък на Carbon Fiber PLA е, че заради карбоновите нишки вашата дюза на принтера много лесно може да се задръсти. Затова е хубаво да си вземете дюза, която е 0,6-0,7 мм диаметър и само с по-големи дюзи да ползвате Carbon Fiber PLA. Магнетичният PLA се използва за магнити. Той може да залепва към различни метални повърхности, 3D модела, като също така трябва да спомнем, че има и материали, които са електрически проводими, само че още не сме намерили приложение на тях, как да направим електроника, която да е такава по-гъвкава. Все още проблема на тези материали, как да ги закрепим към другите електронни компоненти. Wood PLA е много популярен материал, той е PLA с ефект на дърво. И с този PLA има различни нюанси на дървото. Има махагон, има тик, има бреза, каквито цветове са сещате, има измислени. Много е готин за правене на 3D модели, на къщи, диорами, в архитектурата също намира приложение. Може да си направите готина вазичка без проблеми, да оправдаете разхода пред съпругата за 3D принтер. PETG е материал с висока издръжливост, той е прозрачен, това е прозрачният вариант на материал, има бяло-черно и други стандартни цветове. Този материал може да си правите запчатки, може да си правите и лагери. Има фирма, която се занимава, дори в България има представителство, която прави 3D принтирани лагери, които са 3D принтират без глобяване. След това само ги раздвижвате леко, слагате малко смазка и те могат да се ползват за някаква лека техника, за домашната електроника най-вече и ще струват пъти по-всен от стандартен лагер. Също така може да си правите различни сглобки, тръби и каквото друго се сетите. С този материал в България имам клиенти, които правят 3D табла за коли. Кастомизират коли за различни състезания, принтират различни
панели за уреди, стъкоповдигачи, всякакви други дръжки, всякакви други неща, които им трябват. И примерно един стъкоповдигач струва 50 лева, с 3D принтера го правите за 2 лева, примерно. И мой приятел беше направил някаква запчатка за някаква кола, само че беше направил от PLA. След 2 седмици му се обадиха да принтира запчатката с правилния материал, защото PLA не издържа на износване. Тази запчатка беше спряла да функционира, но ако я направите с PETG, няма да имате никакви проблеми. Също така с PETG може да си направите дизайнерски лампи за дома, защото издържа на високи температури. Метализираните PLA филаменти имат много готин ефектен цвят. Най-разпространените са златист, бронзов, с цвят на мед. Има и други, които са графитени, също много готини 3D модели могат да се направят с тях. Редно е да кажем, че в тях няма метал. Просто примесите и отсветителите са направени по такъв начин, че те стават лъскави след 3D принтиране. Даже преди 3D принтиране могат да не изгледат по този начин, чакат се разтопат и седи на високата температура, придобива този лъскав цвят. Метализираните филаменти са като цяло много готини. Отново редно кажем, че струват малко повече от обикновените. С флексибъл филамента тип U виждате на тази схема, може да си принтирате френски ключ, който разбира се няма да работи, защото е гъвкав, но този 3D модел на френски ключ, ако си го принтирате на PETG, ще работи, ще може да си отвивате някакви неща вкъщи. Тук също така може да видите как може да си направите верига или гуми за вашите 3D модели. Имаме и светещи филаменти в тъмното. Тези филаменти имат примеси на фосфора. В момента съществуват около 5-6 цвята светещи филаменти. Червен, син, зелен и още няколко. За да работи добре този филамент, той е прозрачен по принцип, трябва да го оставите на слънцето да се зареди известно време. След което в тъмното свети в продължение на няколко часа. Ако имате от дискотечна лампа синя вкъщи, той ще свети постоянно. Сега малко да поговорим, говорихме нали, за технологии и материали, да си поговорим откъде да си вземете 3D модели. Именно 3D принтирането е толкова популярно, защото е open source и абсолютно навсякъде може да намерите безплатни 3D модели, които са свободни за промяна и за използване за некомерциални цели. Може да си свалите 3D модели от интернет и да си направите собствени с всяка една CAD програма, която ви е удобна за работа. С различните CAD програми имат различен момент на свикване за работа с тях. Всяка една CAD програма има поддържа експорт в различни формати на 3D модела. Вашия експорт трябва да е STL или OBJ. STL идва от стереолитографик. Това е стандарта, по който работят повечето 3D принтери. След което си намерите STL файл от интернет или си направите собствен, трябва да го прекарате през един софтуер, който се казва Slicer. Той е софтуер, знае настройките на вашия принтер, с какви размери е принтера, с какви дюзи, с какви двигатели. Вие му задавате настройки за материала, с какви температури трябва да работи. След което слагате 3D модела в този Slicer, позиционирате го както ви е удобно на принтираща повърхност. Може да го направите вътре кух, за да ползва по-малко материал или 100% плътен. Всичко това се задава през настройките на слайсера и този слайсер от вашия 3D модел генерира G-code файл. G-code файл е текстов файл, който е human readable, има координати и команди в него. Той е open source и се използва от всички CNC машини и 3D принтери по принцип. Този G-code файл си го съхранявате на SD карта или директно от вашия компютър по USB, може да го заредите и да го пуснете за принтиране на вашия 3D принтер. И след няколко часа имате вашия 3D модел. В тези слайсери, освен това, може да си скалирате, ротирате, направите огледално вашия 3D модел. Хубавото, че моделът е векторна графика и скейлването по принцип не е проблем. По принцип аз ви препоръчвам, ако ползвате 3D принтер, да принтирате с SD карта, защото с компютрите проблема е, че когато компютъра навлезе в Power Saving Mode и заспи, ви спира и 3D принта и няколко часа работа отива на кино, нали? Защото много малко принтери поддържат да продължат откъдето са стигнали при заспиване или прекъсване на ток. Също така е хубаво да си купите един UPS.
за вашия 3D принтер, защото много често в България тока мига. Това мигане по някой път не може да се абсорбира от захранващия блок и вашето Arduino се рестартира и заминава принт. Така че един UPS за 100-150 лева ще ви гарантира, че един 50 часов принт ще оцелее във времето. Нали? Време да кажем, че 3D принтирането не е панацея за всякакви 3D модели. Там също има бъгове, някои 3D модели не стават, други стават от втория път. Така че ако ни даден модел не ви се получи и имате брак, това е нормално. Окей, 5-10% от вашите модели да са брак. В повечето случаи или пробвате в настройките на слайсера да решите проблемите, или просто избирате някой модел, който е фикснат. Обикновено в камионицата пише еди кой си модел фиксит и знаете, че за него принтирането е безпроблемно. Аз имах такъв случай. Един мой курсист беше принтирал 3D модел с, беше генерирал 3D модел с Maya 3D. Ние го експортнахме, пуснахме го за принтиране. Всеки път на втория час даваше една грешка и принта се разваляше. Нали? Това се случва, софтуера не е безгрешен. Освен Cura 3D, която е на Ultimaker, това име между другото е на китаец, не е измислен от българин, нали? Държа да кажа, дори няма 3D, аз съм добавил 3D, за да не се смеят хората в залата, по принцип, като кажа как се казва софтуера. Има още няколко нас open source неща, които мога да подадат. Едното от тях е Repetier Host, другото се казва Slicer, Slit3R, мога го гугълнете. Там също може така да контрибютнете и за 3D модулирането и настройките по G-Code, ако имате желание. Така, малко полезни връзки, колко минутки имаме? Имаме 7 минутки. 7 минутки, точно достатъчно. Къде си вземем 3D модели? STL Finder, Thingiverse, втория сайт, един от най-популярните, там са 10 милиона модела има в момента. Безплатни за сваляне и за работа. Има и платени модели. Въобще, ако в Google напишете Free STL Model или Free 3D Model, ще ви излядат към 100 сайта, от които може да сваляте 3D модели безпроблемно, без регистрация, без някакво обвързване. Въобще, комьюнитито е доста free. Ultimaker може да свалите Cura 3D софтуера, може да ги свалите от сайта на Ultimaker. Това е един от производителите на световните производители на 3D принтери. Този софтуер постоянно се апгрейдва, той е proprietary, но пък поддържа повечето широко разпространени принтери. За CAD програма, с която да си правите неща, ви препоръчвам Google SketchUp, ако сте начинаещи. Безплатна програма може да се ползва. Другото, което може да ползвате е Blender, OpenCAD или каквото друго ви е удобно. Освен 3D моделите, има и 3D скенери, които ви позволяват да сканирате някое произведение на изкуството и да си направите 3D модел на него, след което да го изпринтирате. Ей, това е един open source скенер, който се казва Циклоп. Този, защото едно око има една камерка, която снима 3D модела. Той се състои от 3D принтирани части, едно Arduino, едно стъпково моторче, което завърта модела по уста си, една HD камерка на Logitech и два лазера, които осветяват модела по различно време през определени интервали във времето. Като се триангулира от двата лазера къде попада точката, се пресмята тая точка къде се намира в пространството. Като от този 3D модел се прави тъй наречения Point of Cloud, Cloud of Points грешка, който е много голям 3D модел, който след това трябва да си го дообработите. Да го изгладите, да го заравните, да му кажете дали има дъно или капак, защото 3D принтер, ако принтирате чаша, не може, 3D скенера не може да каже, че вътре е куха. Има free software, който се казва Mesh 3D, мисля, че се казваше. Този скенер, по принцип, може да го направите, той струва под $100 да го сгубите. Единственият му проблем е, че е много чувствителен на промяната на дневната светлина. И ако, примерно, сте в една обикновена стая и минат облаци, слънцето се скрие, след малко се покаже, нали, 3D модела ви ще има доста проблеми за оправяне. Професионалните скенери, за сметка на това, тук може да видите един малък скенер на Matterhorn Forms, който струва около $1000, портативен скенер. Професионалните скенери по принцип са доста скъпи. Най-добрите професионални скенери са на серията Artec. Аз не съм дистрибутор на Artec, държа да кажа, просто ви казвам, че те са едни от най-добрите. Този е ръчен скенер. Заставате срещу 3D модела, държите го 20 секунди, даже и по-малко, и той ви е генерирал 3D модел, който след това си го обработвате.
Това тук е реално сканирана фигурка на дете. Като виждате 3D модела, има тук отстрани малко бъгове. Нали? Раменета не са излязли много добре. Трябва да ги попълните с програмата за редактиране на 3D Mesh. След което това детенце може да го 3D принтирате на принтер. В България това също е много популярно за сватбени фигурки. Хората отиват, гушкат са през един 3D скенер с размерите на този подиум, сканират се от 3 камери за 10 секунди. След това получавате своя 3D модел, който може да си го принтирате, може да си го сложите на картичка с Augmented Reality или нещо друго. Този скенер струва около 10 000 долара, като този скенер дори не е най-скъпия. По принцип на Arctic имат доста хубави скенери, които казват, ако си купите най-новия модел, който е 30 000 долара, ще ви дадем еди кой си модел безплатно. Нали? Което е много яко. Единственият проблем е в България как да изкараш после тези 30 000 долара. Нали? Значи сканерите са много добри, просто трябва да ходиш из целия свят да сканираш произведение на изкуството. Понеже ни остане още малко време да поговорим и за често срещаните проблеми при 3D принтирането. Най-често срещаният проблем е да ви се огъне 3D модела или да ви се отлепи от принтиращата повърхност. Това се получава, особено ако принтирате с ABS, с PLA няма толкова голям проблем. Заради температурните разлики между подложката и модела, понякога се получава изкривяване, което много лесно се решава. Просто в настройките на вашия софтуер задавате да се принтира един първи слой, който е излишен, който след това се изрязва, който е с по-голяма ширина. Този слой абсорбира температурните разлики и след това се изрязва от 3D модела. Следващия най-често срещан проблем е някой слой, както ето това корабче тук, да ви се нащърби и да не залепне добре този слой, долния слой. Това се случва най-често, когато механиката ви не е добре калибрирана. По принцип 3D принтерите не се местят. Като ги сложите на едно място, на едно бюро, не ги местите навсякъде и стаята, защото всичко трябва да е успоредно и перпендикулярно в механиката, за да ви се получи много добро качество на принтирането. Имайте предвид, че височината на този слой спрямо предишния може да е 0,1 мм, 0,05 мм. Това е почти колкото човешки костъм, зависимо с какви настройки ползвате, което значи, че ако си местите принтера, той ще му се размести механиката и може едната част на принтера да избяга, нали? Да отиде малко по-нагоре и да се получат кривини. Under extrusion. Ето, това е малко подобно на under extrusion. Въпросът при under extrusion е, че тук, където виждате в червено, се е депозирал по-малко материал, отколкото е било необходимо за 3D процеса. Това се случва най-често, когато вашата ролка не е поставена на правилното място на вашия принтер. Ролките за филамента трябва да се поставят зад принтера или над принтера и да няма никакво съпротивление при развиването на филамента от ролката. Ако се получи някакво съпротивление при развиването, се депозира по-малко материал. Другия проблем, който може да получите при under extrusion е, когато вашата тръбичка в екструдъра са попаднали прах и буклуци. Трябва да си почистите, вадите филамента, т.е. се вади когато е гореш принтера, вадите го, отрязвате края, който е бил вътре в него, слагате нов филамент в тръбичката и този проблем се решава. Този проблем, доста често срещан, по принцип най-често заради неправилно разположение на ролката с филамента. Може да си направите си 3D принтирате стойка за вашия филамент, която да е на лагерчета, да се развива много по-лесно. Добре. Последно само, аз съм на финала. Ето това се случва, ако вашите настройки на филамента в слайсера не са правилни. В случая тук горния слой е зададен да бъде много тънък, следствие на което не е можел да се реализира на това купче. Ако кажете в настройките на вашия слайсър, че искате горния слой, топ леера да е 3-4 слоя дебел, този проблем се решава автоматично. Добре, понеже времето ни свършва, само ето това само искам да ви покажа последно. Ето тези паяжинки, които виждате, са причиняват от ретракшена или изключена ретракшен или ретракшен, който не е правилно настроен. Това е настройката, която ви дърпа филамента назад, за да освободи налягането при преминяването на празно пространство.
си направите правилни настройки на Retraction, тези всичките паяжинки ще изчезнат. Също така, ако принтирате и на по-малка скорост. Добре, over extrusion е проблем, който по принцип сте получили, ако не сте задали правилен размер на филамента. Повече филамент се отлага върху модела, отколкото е необходимо. И последното нещо, което искам да ви кажа е, че филаментите, тъй като направите 3D модел, това се използва в киното, можете да го отсветите с акрилни бои и airbrush, ще се получи много ефектен 3D модел, много красив. Акрилните бои се купуват от всеки един магазин за декупаж или където има хоби магазин. С airbrush или с тънка четчица имате различни ефекти, ръждиво, златисто, метализирано и така нататък. Има ефекти за напукване. Това се използва особено много в киното в днешно време за реализиране на 3D модели, които се заснимат след това. Също така, ако искате вашия 3D модел да изгледа толкова ефектно, освен че може да го отсетите с акрилни бои, може да го първо да го обработите с кит за пластмаса. И ето така изглежда един airbrush, и ето така изглеждат други 3D принтирани модели, които са били отцветени. Това беше всичко за днес. Имаме може би 1-2 минути за въпроси. Благодаря ви, че останахте до края. Добре, имаме ли въпроси в публиката? Един въпрос. Мерси, само да попитам различните видове материали, т.е. нормален PLA, композит материали, метал PLA и прочие, в една и съща машина ли могат да се ползват или трябва нещо по-специално да се прави за всеки материал? В една и съща машина могат да се ползват. Единството, което е необходимо, машината да ви поддържа температурите на принтиране. Т.е. примерно PETG са принтира на 300 градуса, 280-290 градуса, значи самата ви машина трябва да може да загрее до такава температура. Така? Също така, редно да кажем, че един 3D принтер струва по-малко от един лаптоп в момента, така че насърчавам ви да си вземете един 3D принтер от AliExpress, от Amazon, или откъдето друга да я прецените и да пробвате да принтирате, много е забавно. Това остава хобби за цял живот, освен това ще спестите милиони пари от играчки за децата. Аз бях на една конференция Digital Day се казваше и там всички деца ме заобиколиха с 3D принтерите и казаха искам Minion, искам Batman, искам това и онова. Накрая цял ден бях като детската градина и родителите не можеха да ги откъснат от 3D принтера. Едно детенце му се щупи миньона наполовина, на 90% главата му стана като Франкенштайн. Аз му казах, няма стресно, ще изпринтя сега, много не се притеснява. И детенцето каза, не, аз и така си го харесвам и си го взема, нали? Така че възползвайте се от възможността да направите страхотни играчки, които никой друг няма за вашите деца. Тони, а хората могат ли да те намерят тук сред публиката на OpenFest, ако имат още въпроси към теб? Ами да, аз обикалям, раздадох малко брошурики, защото имам учебен център, който се занимавам с 3D принтиране, роботика, Arduino и разни други иновативни технологии. Така че който иска, може да дойде на курс при 3D, за 3D принтиране при мене. Следващия курс ще е следващата събота и неделя, който ще е целодневен от 10:30 до 5 часа, 2 дена. Ще сгубяваме принтери, ще принтираме и ще правим други яки неща. Така че заповядайте. Супер. Отново вашите аплодисменти за Тони Герджиков. И